в себе си. Който ти е, той сигурно го умира. Аз ли да умрем, маме? Аз ли? Казах ти, като се прибереш, му измислим там нещо. Трябва да започнеш веднага, Душко. За какво ти? За какво ли нещо промени ли се, а? Чудейно. Ето ти творческа задача. Но трябва аз тя. И аз мога да нося отговорност малечката има. И когато ми въде в глава, послуша. Ще ти даде работа. Боги, ти ли си, бабе? Ще си върнеш. Зарязал. Свиквай, Нора. Защо? Защото къде е той? Ти виждаш ли го много? Ти си върнеш. Нора. Абе, не ти забранявам нищо. Нямам работа! Нямам семейство! Нищо нямам! Какво ще преса? Ще изшибаш ли или ще? Или ще не скачаш с мека? Много е хубав, тата. Как се казва? Бойдин. Обичам те, Бойдин.